Нея няма за нищо. Преди само 15 дни те казваха, че имама на Дупница е починал, който почина преди 5 години и в Дупница и Дупничко няма имам и няма такива. Имало мюсулманско братство в Дупница и това го няма, брати и сестри. И това го няма. Аз съм вече 15 години архиерейски наместник на Дупничка духовна околия. Има хора, които идват да работят, да се трудят, не скарат на същия си хляб и си заминават по своите родни места. Но мюсулманско братство не е имало в Дупница. И техният мотив е този, че да възвърнат джамията, тюрмето, което е било в ония години, сега е паметник на културата, или във времето на 14, 15 и 16 век, то е било един великолепен християнски храм на Свети Хараламфи. И брати и сестри, плъсното от агарянина и върху него поставена джамия. Знаем много такива случаи в историята на България. Дори и в самия град Кюстендил поставени джамии върху храмове. И тук, брати и сестри, е пак на същия хал. Питам се, откъде е това нахалство в главното мюфтийство или в някои от техните среди. Но знаем много добре, че това идва от някъде, от друго место, което е с много пари подковано. А използват, че ние сега сме в немощ, в криза и използват всека една минута да ни отдавят в нашата собствена кръв. Затова, брати и сестри, трябва да устояваме челото на нашите деди, на дядо Илю Войвода, на Чакър Войвода и на всички онези, които са дали живота си за България, за Словото Божие, за църквата, да бъдем православна, християнска, единна България. Брати и сестри, затова търсиме тук правдата пред тази съдебна палата, защото в този час ще се реши съдбата на Дупничката джамия. Дали ще бъде паметник на културата, дали ще бъде замазано това и ще бъде възвърнато на главното мюфтийство. Не трябва да допускаме, брати и сестри, това нещо да стане. И затова сме тук и ще сме, докато не се реши един път завинаги.